Просто малко съм болен и така, да. Здравейте хора, нека почнем с цяло. Съжалявам, за съм минал, просто малко съм болен. И така да, иначе няма нищо. Съжалявам за звука от телефона ми. Знам, че може да се слуша малко тихо, но това е един специален епизод за вас. Като си знаете, още от началото на старият ми канал от 6 месеца ви обещавам най-накрая да влизаме да поиграем. Ето с този, как да кажа, извиняйте така, момент с този профил. С този профил ви обещавам, този профил просто измъчих ви вече. Обещавам ви от еди колко си да вземете 7 месеца, 8 и най-накрая се наканих. Правих се, разбрах как. Така че, да. Нека го бутнем за вас. Направим една атака с Хок Райдър. Не, да покажем атаките. Нека по-лайк да планираме към бутите, тогава се върнем. Хора, сега ще се върна след малко, като ще влезем в другия акаунт. Ето, влизам си вече в другия акаунт. Вече хора, ето го изненадата съм второто цел, само как е Вито, така че да, ще трябва да дигаме Танхъл 4 хора, вижте. Танхъл 4, сега ще направим тук атаките. Ето оклана областалката, номер 2 подклана това. Така че, да, ставаме 6 евро. Ако имате 1500 купи, камон, слизай! Това ще кажа. Вижте 860 има, четвърти билдър. Да, сега ето и изненадата за вас. Ето вижте в кой профил сме. В силния профил. Обещава ви само 6 месеца да влезем в този профил. Този профил в момента си стои Екбол, втория Екбол, както виждате. И точно така, бараката за лава аккаунт. Също така, ще има кошерол аккаунт. Там вече е арена 9. Така хора, щях ви да направим атаките тук. Така че ще пусна малко атаки и после бършак спълна съм. После правим атаките. Ето сега. Този пич по-скоро не ще го махна. Мисля вече нищо да не тайм-аут, да не скипвам. Защото става тъп. Така че, да. Същите. Не е такова. И на стриновете не са да ме питате, ще има ли стрим на Minecraft, ще снимам ли на Minecraft. Еми ако се съберем така, ще почна от хиляда да съберем го на Minecraft, така че не знаете. Сега искам малко да се развия малко по-широко. После Minecraft ще бъде. Minecraft ще снимам, знаете. След така да съберем го. Така че да. Няма скипвам, обещавам. Не, мъжка дума. Стоим. Сега не мисля колкото са. О, не. Няма да мисля.
Почитавайте мои джанти. Como idiota. Tô. Uau. Engraçado demais. Posso... Чат просто заслужава да ви кажа, че съм тъп. Имам поизън на второ. Вместо да го използвам при пеката, аз седя и се чуя с какво да я бия. Вау. Накъде ме съм, да. Сега си го използвам. Не е така. Защо е къде духа. Вау, даже няма да взема птенците ми. Айде, за вас да е. На вашата страна. И ресурсен език. Абе, направо. Опа, дарялчет ми няма да направи нищо. Дарялчет ми няма да вземе танка. И ще иде в кинга да я размажа. О, не, както... Стига, толкова поне да ми се разпадне. Както тъп кинг ще стигне, бе, ай стига, бе! Не е чисто. Добавяме с малко. Го. Както знаете. О, ме втората атака няма да я правим. Ще правим една съвременна. Ще направим една фрагментатор, втората няма да я правим. Зависи. Просто да имам ден. Някой да ще нападне. Сега напълно просто ще направя пак епизод, Clash Royale обаче. Извинявайте, но ще направя това атака, обаче искам тъпия кинг. Колко не иска. 11 минути. И толкова не е видео. Той никой няма да пусна, значи да пазваме битката и да... Значи кой да... Ооо! Браво е те, бе, Варио! Браво! 30% този 34. Вау! Сметка. Де, както виждаме, танка от 4, хубав. Кенън и четвърка. Ето ставаме с четвърка, Кенън с четвърка, Кенън тройка. Там как се казва това... Тройка, това е единичка. Това е тройка, мисля, че... О, Бейби Дракон! Бейби Дракон тук не е толкова опи. Той първото се не е толкова опи, ама... Питаме се за фейскам на стримовете. Обаче благодаря ви, канал ми се развива. Благодаря ви за това, което е. Бе, 30% гуд. Аз не виждам да се да използваш. Бейби Дракон пича, ма. Не. Искам по-добре. Да направим ние една атака да видя колко сме зле. Не ми се подигравайте, знам съм по-зле. Опа. Нещо това. Утре това време. Така където да направя една атака, за да мога да пусна нещо. Просто скъпим паучи. Абанажил ми се па... Вау. Ако мисля, че това ще стане само ще го... Мисля, че тук пусна джайантите, чакай малко по-хора. Така, пускам джайантите, пускам арчерите, пускам това, така. Къде ще отидете, бе, барбериани тъпи смотани? Къде ще ходите, бе, къде ще ходите? Вау, капаци, смотани. Смотан съм, да. Питате дали съм смотан, аз... Поне ако ми взема 2 звезди, аз съм гуд хора. Знаеш ми, извини. Бой, взех 2 звезди. Там, дали ще бъде извини?
Хора, мъчи се половин час за победа. А сега, ако поред вас от първия път успея за победа, давайте! Yes! 71% хора. Мисля, че с моята база няма мисля. Браво, хора, чакайте сега да видим как ме е взел 100% на късметниците. Охох, на късметниците хора, браво. Мерси за късмета ви. Така, София, вау. Опа. Какво? Какво? Така че мисля да апгрейдна по-скоро Арчерите. Какво ще кажете ви? Арчерите? Дай ми помагачи, плюс 6, плюс 4. По-скоро мисля бак. Какво арчерите? Да. Опа. Чакайте се върна в старото село. Най-хубаво ще дойде като се върна в старото село. Хубаво вече си се върнах в старото село, както сега ще видите. И както знаете, започваме епизода с... Старото село, което познаете от дълги години. И ще си го завършвам в това село. Така че хора, тук имаме време за една бърза. Бия третия срещата, втория не. Да, втория. О, не забравяйте да кажа, че имам книги. Да се подслагат, да кажа. Така, оп. Така. Оп, оп. Колко само съм тъп. Долу се получи. Давайте, виждате мои. Давайте. Какво правите, бе? О, yes. Тук ще вземе двете пъти. Къде? Колко ще вземе, казах? Къде ще ги вземе? Къде? Аз мога да взема. Няма да взема двете пъти. Защото виждате ми се... Няма да. Бързо! Това беше всичко от видеото. Това може да е информативно. Казвам, не сте сега надявайте да просто да има хейт, защото нямаше стрим. Може би не, може би да, може да има стрим. Подчертавам, в кавички ще има стрим, в кавички. Така че по-скоро казвам, може да има стрим, може. Така че, аз бях до